Перфектно начало. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така искам да благодаря и на партньорите ви от WinBet за това, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт, използвайки който вие получавате първоначален бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Може да ги получите само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играете казино, ако сте под 18. А сега да видим на какви щуроти ще попаднем днес. В бюро по труда съм. Ето, виж. Бюро по труда. И какво? И какво? Ще намеря работа и пак ще станем гаджета. О, де знам. Ако взимаш много пари тогава. Те са скъсали. Да ми намеря така работа, ко? Да, добре. Кой говориш? О, тя си има друг даже! Ще на работа за много. God damn, брат! Чай сега, момчки. Ти защо бичко ли си нещо? Давай, аз съм тиктокър, бе. Няма опит. Ако можеш да правиш. Кой има кожа, всичко прави. Така, отворени позиции за безделници. Ски, ски, ски. И кой ще трябва? И това? Да бачкаш. Няма ли нещо без бачкане? По принцип, има едно нещичко. И то е? Това трябва да го правя пред камера. О, не! Ако дадат 5 долара, ще го даде. О, не! Път не дадат 5 долара. Точно това, което си мисля е. Айде едно подпиши. После ще... Не дей! Оле, подписа се, край! Започва работа в OnlyFans. 5 долара subscription, за 2 долара праща снимка, за 3 видео, 8 праща бельо. А за 50 основен ремонт на банята... А аз мисля да си платя за основен ремонт на банята, ще ми излезе доста ефтино. Когато детето живее с две котки и вместо да проговаря започва да мяука. Добре, това не съм го очаквал. Мяу, отвори ни вратата. Боже господи. И да, мамо, така те са мина доста добре. Майката те чува да кашляш. Мисля, че ще вържа тройка. Ох, чай, нещо се иска. Айде сега с хапчетата. И така, мамо, да, те са мина доста добре по математика. Мисля, че слушайте сега. Умирам, наркоман съм, после 30. Също с тя какво чува? Да, затова по математика, мисля, че никога не кашляш по телефона или пред вашите. Днес ме уволни. Всяко момиче, когато чуе женско име, трябва да търся сега работа и тази Карина ми се направи нещо на интересно. Карина. Коя е тая? Карина, я разкажи какво е направила Карина. Човек, трябва да я разказвам, то с мъжа ми сами разправя някаква Карина. И не знам каква е, не знам защо въобще ми говори за нея. Карина ли? Да. Спок. Сега ще го направя. Направо много съм се депресирала. Спок. 5 minutes later. Айде! Слушай сега. Да. Добре. Карина от Варна, улица Секвоя 65А. Намерих и инстаграма. Те даже следват. Те даже следват. Не, 100% се харесва човек. Приключвам. Край. Край, това е. Приключи връзката. Не знам как ще смогнем. Само защото спомена женското име. Браво. Когато е първи работен ден на новата ти работа? Като крадец, какво? What? Извинявай, това е... Обир? Извинявай, това е обир! Обир, моля? Моля! Брато! Пускай ключовете и портмолето. Може ли да дадеш ключовете си и портфела си? И сърчице? Ако кажа не, какво? Ха? Чай да видим опътването. Айде бе, пич! Жената заспа! Кажи ножа. Тя извади дървен нож. Подарък! Можем да го направим това по лесния или по трудния начин? Май колко се е притеснил. Кой искаш да кажеш по трудния начин? Оле, край! Няма повече опътване! Няма, свърши! А, има! Поздравления! Открадна първия си автомобил.
Не! Това е твърде добро! Ебала, ебала. Много ми хареса. Българка съм. И знам, че шансът да има сладолед в тази кутия... Никакъв. Е нищожен. Българка съм. Разбира се, че ще пази бурканите от лютеница да ги пълним с зимината година. Българка съм и знам, че всеки съгражданин може да познае какво има в тази кутия. Да. Верен отговор. Българка съм. Естествено, че в мазата намерих поне 4 неработещи юти от времето на прабаба ми. Българка съм и знам, че шансът да има... Добре, това последното не го очаквах. Пов, ти си най-добрият приятел. Тайно се надяваш нещата да тръгнат. На дискотеката съм. Това е Дамян. Той ще ми пълни екерта ми нощ. Хе, какво става, братле? Мазна твоята пичка, много готина, леле. Бобката ще се самоубие. Много тъжно. Много гадно. Баби! Той не се къпе. Четири години. Когато решиш да пестиш вода. Аз как съм пенсионерка, той не се къпе. Честно ви казвам. Моля? А дрехите си пе. Имате ли хидрофобия? Хидрофобия. Страх и ужас от вода. Да, да. Да. То, да. Е, за това хищите батери. 4 години не се е къпал, ако искате ми вервайте. А той не майко се мила, каква гнус само. Аз не мога да издържа ден без да се изкъпя. Holy fuck. Друго си е, когато имаш PlayStation в камиона и чакаш на Видин на опашката. А, така, подсъкай малко GTA, знаеш друго играта. Си е, когато имаш PlayStation. Казармата, каквото ти случи точно. Написаха ми на газа гараж с... Не, защо? Пича са го пръснали! Най-забавният спрай чалендж. Слушаме. Това ще бъде гадно. Сега ще изригне. А защо правиш такива физиономии? Мале! Той излезе цял демон от нея! What the fuck? Не ми се подиграваше, слушаха ме, накрая дори ми и ръкопляскала. Казва, че актьори стават тези хора, които избиват комплексите си, преструвайки се на нещо, което не мога да бъде в живота. Това е абсолютно... Това е някакво предизвикателство. Страховития парият, но рече... Напомня ми на мен вчера, по време на лайфа, чета два чата едновременно, играя игра и вместо братле казах братльо. И съм като а? Кво казах току-що? Слага ми масълце. Вече живееш сам и показваш готварските си умения на майка ти по FaceTime. Не прекалявай с масълцето. Да, не прекалявай. Много яко стана. Той изобщо не прекали. Медик! Да ударал. Ами май не ти се получи. Слага ми масълце. Отчая се, майка му. Вето с Димитров град на пазара. Мен, който ме е срам, когато някой ме спре на улицата. Пичът изнася цял концерт! Добре, то хубаво всички ми пеят разни работи, ама аз какво точно трябва да правя през това време? Доста е неловко, ще се усмихвам просто да, и така. Да, аз ще да кажа, ще диш, ще се усмихваш. Повторявам, човече, вече сериозно. Чакай говори малко, ми. Как може да кача точно тия мои снимки, бе, човек? Супер приятели. Я гледай колко хубаво на 1000 сторита и поста ме качват. Е, за не само грозни снимки ли имам, бе, хора? О, да. Сега трябва ли да правя нещо специално, просто защото ме е рождения ден? Не. Добре, то хубаво всички ми пеят. Не задължително. 23, това е било през 2023. Абе, добре си. Аз съм тръгнал към 26 вече. Ужас. Какво ми дойде настроението за скандал? И той ми вика, еми да, ти си права. Е, ма не може така. Какво ми дойде женската настроението логика за скандал? И... А, не. Не. Защо си миеш телевизора? Затова не оставяте важна електроника при баба си и дядо си. Така хубаво ще го почистят.
направо ще лъщи. Дебел съм. Разбира се, че защото кокълът ми е едър. Mm-hmm. Дебел съм. Разбира се, е защото задържам вода. Дебел съм. Разбира се, че въпреки, че се движа много. Дебел съм. Между дивана и хладилника. От утре съм на диета. Дебел съм. Разбира се, че внимавам как се храня и съгрешавам само по празници. Всеки ден ме нова година. Браво, Заки! Че защото кокълът ми е едър. Дебел съм. А, с теб защо не те следвам? Я чакай малко. Защото Една тъща звъни на зет си и казва: Зетко, вкъщи страшно много мирише на газ. Какво да правя? А зетът казал: Ти си вярваща жена, запали свещ, помоли се. Една тъща звъни на зет си и казва: Зетко, най-доброто решение! Когато отидеш на гости на баба ти и се правиш на мутра. Нещо, занимаваш ли се с културни работи? Само пърдиш, сереш и говориш просто ти. Три работи. Ти какво можеш да правиш друг? А кажи ми, ти книги ли четеш? Нещо, занимаваш ли се с културни работи? Баба му направо му откъсна главата. Ти говориш просто ти. Три работи. Видях рекламата, че сваляте 10 см. Да, с една процедура. Малко се улях по празниците. А вие колко точно се уляхте? Ами, кило, две сърми, банички. Баня. Не трябва да се хвърля храна. Хапнах си, ще ми помогнете ли? Да, но ще намалим папкането, нали така? Остави таз баничка! Почваме. Помръзна ми да ми тежи. Venus Bliss е иновативна технология за лазерно премахване на мазнини. Една процедура ви гарантира до 10 см от обиколката на дадената зона. Топ процедура. Най-добрата инвестиция, отивам. Си. Ще препоръчам и на приятелки. Ама чакай, пусни баницата. Аз съм вече слаба. Ама няма нищо, пак ще станеш дебело. Не, дай. Ей, такива реклами обичам. Какво видях току-що? Добре, че е имало камера, която да го заснеме. Ходи после, обяснявай, че конти е разбил вратата или прозореца. Та фак! Кво е това? Рибка. Ще я пускат обратно. Ама тя се удари. Тя май умря. Е, това е, когато искаш да направиш добро. Ама, то просто не е писано да е такова. Не! Е, това е когато изобщо не ти се учи. Пичове, ще отрепете някой, не го хвърляйте! Добре, отказаха се. Трябва да започна работа някъде като сервитьор за 14 февруари, че да може като видя някоя щастлива двойка да питам момчето: втора за днес, а? Трябва да започна работа... Гадняр! Кво е това? Не. It's too late. Късто е, закъсня, трябваше той да ги ползва. Когато сложим еднакви аутфити без да искаме. Shit. А! Добре, не очаквах това. Сам си навън и ти е скучно. Чудесно време, нали? Да. А 5 метра по-надолу вали сняг. Къде? Надолу. Прощайте, до Африка, надясно или наляво ще ми е по-бързо? До Африка. Кво? Как? Наляво или надясно? Аз не ми разбирам до къде искате да стигнете. До Африка, магазин Африка. Не го знам дори къде е. Хода, хайде всички навън. На изхода. Мале, колко кринч. Да излизате. Време. Време. Здравейте, ксерокопия правите ли? Да. А пръста, моля ли си ксерокопирам? Какво си купираш? Пръста. Ясно. Не може! Какво ли ще пита тук? Здравейте. От новите хапчета имате ли олигофреникус, таблетикус? Не. Не? Странно, защото вчера по телевизията ги дава. Много гадно, не успя да си намери хапчета. Аз ако не се лъжа, той е впичката само такива видеа в момента. Да, сам си навън и ти е скучно. 6 епизода стрейт. Съм си купил, никой не искам да ме закача, че ме нападна лукса. Ехе, голям лукс. Колко ми дуа, супер ми е. Пича се чувства като на Малдивите. Леле. Съм си купил, никой не...
странен начин да поспиш. What? Как е заспало така това куче? Леле, майко. Добър ден. Да? Искате да ви измия стъклото? Айде. Да, 20 лева ще струва. Да, моля. Айде, чао, бълък. Какво става? Заби. Заби, не ми е добре. Имам температура. Идвам веднага. Какво ти купя? Обувки. Къпи, не ми е добре. Имам... Да, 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 да. Обувките ще те излекуват. Да знаеш. Когато решиш да си легнеш за малко. Ей! Ела тука за малко! И сега 100 човека ще те прекъснат. Фу, толкова иска. Идвам. Давай, давай, по-бързо! Кажи. Е, подай ми дистанционното и ми си пи една водичка, моля. А! Ужас! Готини геймски аксесуари, купете ги от OZON.BG с промокод CLASHER, за да получите 10 милиона цента отстъпка. И да ви с 50 невероятни факт. Този епизод ще е в Дубай, не е както сме свикнали, събота и неделя, ами е събота и неделя. Неделята за тях си е събота, най-тежкия работен ден през събота. Населението на всички емирства е едва 150 души. През неделя обаче Маничко. Той оборява над 10 милиона. Ето на това казвам близост между мъж и жена. Целуването на публични места в Дубай може да ви донесе 10% отстъпка. Знаете ли, че към затвора обаче няма физически лица. Тук в България дължим 10% отстъпка. Пак трябва да имате навършени 150 години, за да ви сервират алкохол. Сигурно знаете, че полицейските коли в Дубай са гейски. Имат си в 2008 година. Ако си търсите готини гейски аксесуари, купете ги от OZON.BG с промокод CLASHER, за да получите 14,5 милиона долара. Един от най-популярните спортове в Дубай е целуването на публични места от Камили. Абе, готино се е получило, ама не трябваше да се връща към началото втори път. Де се разхождаш пък ти в работно на центъра, време? На центъра, днеска почиваме. Почива си! Къде имаш строителство? Вместо да работи... Колко? 9. Лъжиш. Не лъжа. Та, бе! Да, 3 мъжки и 6 женски. Ти бе, колко си години? На колко е най-голямото? 2-8 години. На 16. А най-малкия? Най-малкия е бебе имам. Бебенце? На 9 месеца. Знаеш ли им имената на всички? Не на всички. Мисля, че е време да приключим с това видео. О, Айки! Ого! Как си бе, тати? Супер, ти! И аз така. Абе, Айки, ти как завърши учебната година? Ами удължиха ми договора за първи клас. Също една година. А така! Много добре! Перфектно начало! Жената, разбира се, че става така, както аз кажа. Ами аз съм мъж, разбира се, че... Аз съм жената, разбира нямаш се, че нямаш право на глас. Но накрая аз решавам. Аз съм мъж, разбира се, че... Аз съм жената, разбира се, че оставям детето на пацо, обаче през цялото време му дудна. Аз съм мъжа, разбира се, че... Аз съм жената, разбира се, че мъжът ми не е подчехал. Аз съм мъж, разбира се, изобщо не! Аз съм жената, разбира се, че става... Няма такова нещо, не знам за какво говорите. Ето, кажете ми как човек да не се напива в Испания при тези цени на алкохола. То просто е невъзможно. За 2 евро. Тука вино, евро и 29 цента. Значи, айде. Тук става мазал, ние ще сме редовни клиенти. Да, май вече сте започнали. Ходиш с нея до вкъщи, за да се чувства в безопасност. И сега на връщане... Почваш да бегаш, бате. Пашена. Пасап. Да. Почти познава. Пасап, да, да. Das Auto. Добър ден. Здравейте, старшина Кьосе. Съм парите, документите вашите на автомобила за проверка. Как бърза, hey. Как бърза. Ей, се с тия вашите номера, бе, старши, бе. Документите вашите на автомобила. Ясно, бе, ясно, бате. Вайсля. Не всичко пари от този живот, бате. Тега. Запоем, бате. Книжката, талона на колата, ехе! Той е изряден? И прегледа, бате. Да. Какво ще му кажеш? Господин Главчев, със свидетелството всичко е наред, но автомобилът не е на ваше име. А, няма проблем, бате. Разрешителното? Тук имам. Нотариално заверено, пълномощно.
по-прак, какво си искам с колата, бате? А? И, бате, слушай, ей, да си не губим времето и аз, моето и ти, твоето, ето и документ, че колата не е пусната за издирване и всичко е точно, бате. А? Това автомат ли е? Ай, бате, що се възикаш, ръчка ли искаш да? Каластика до него! 47, 7,62. Много хубава машинка, страшна работа върши. Стрелни, стрелни! Разрешение имате ли са? Е, сега ще видиш ти! Виж сега, чакай малко! Насочи го към него и да се знае. Така. Нотариално заверен документ за съхранение. Нотариално заверен документ за ползване. И нотариално заверен документ за боеприпаси. Всичко е точно, бате. И още някакви хартийки останаха. А това да не би да е марихуана там? А, да, да. Да. Това е учебна цел е. Само, че тя е такова, медицинска, за лично ползване. Да. Няма да се присняваш, бате, момент. Айде разреши думато и за нея. И то от професор. Това ми е рецептата, написана от него, с диагноза. Всичко е нотариално заверено. Ето, бате, има си проблеми, да човека и... количество. И ако е удобно само багажничето да отворим... Ако е удобно, той вече се притести полицая. Ще го отвори, бе. О, бате. Ама ще следя с каластика. Айде да видим багажника. Не искам да знам какво има отзад. Човек, нали? Исплата. Това е нотариус, бе. Чекай малко, чекай, мокни бе. Нотариално заверен, че какво си го вози. Разписал ми е документ, че мога го воза в багажник и ми е разписал документ, че мога го воза връзан. Батенце, ти що не вземи и напишеш една бележка, че всички катаджи сте гадни п***. Знаеш как се изкепват момчета на вилата? Напиши бе, напиши една бележка, той ще е заверен нотариал. Нали бе? Подпиши, бе. Подпиши ти кава, бе. Напиши една бележка. Ще стрелям. Да, напиши. Трите имена, номера на картата. Всички катаджи сме с***. Майка си изкъпят момчета. Малик страшен зек. Да, бе. Пиши. Човека му се приска да не го беше спирал. Ай, мерси, бате. Ай. Ай. Мерси. Мерси, бате. Ей, страшен си. Ай, хубав ден. Айде до следващия път. От сега нататък ще го пропуска този. Няма за малко, да? Безплатен круасан от вендинг машина. Щях само кафенца да си взем. Обаче погледни каква схема излезна. Не, сега ще ги опра. Сега ще вземе вафлата боровец отгоре, нали? Да! Втори опит. Да, ама е безплатен круасана. Пича буквално си играе на ротативка или нещо подобно, ама звенник машина. Да видим. Еми, освен някой вафлочка да почерпи. Няма безплатен круасан. Не удари джакпота. Какво имаме тук? Човек е на дискотека, обаче... Май не само е пиян, ама и много му се спи. Отстрани друг се раздава, а този всеки момент ще спука гума. Това така ли трябва да бъде? Добре, за първи път виждам такива брекети. What the fuck? Пропусна. Леле и падна. Изпусна си чупчето. Сега ще му щупят главата. Защо в нашите молове не стават такива забавни неща? Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още реакции на TikTok, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.